марки най-различни. Бяло, розово, червено, еликсир екологичен, от грозде слънчево родено, и за празнична трапеза, и за ден обикновен. От вкуса ти руйно вино всеки ще е запленен. Конфитюри, мармалади, и за стари, и за млади. Плодове и витамини, крепко здраве за години. Нашата козметика, тук при себе си ви каним. Гелове и лосиони, за косата шампуани. Крем, помада да младея, вечно градските мадами. За госпожиците млади има специал помади. И белило, и червило, и мускали с парфюм. А червило без цвята и от розов цвят сапун. Те участваме с биопродукти, арония, сок и ябълка. Сина ми участва, аз днеска го замествам. Защо го препоръчвате? Защо препоръчвате този сок? От арония ли? Сока от арония е много полезен. Пречиства организма за кръвно. Това е. И сами си го произвеждаме? Сами го произвеждаме. Къде си вземате продукта? Продукта ние си го имаме. Ние си го произвеждаме. Аронията, да. Лесно ли става? Не. Няма нищо лесно. Няма нищо лесно. Трябва много труд. Да. Очаквате ли тези, които ще дойдат на пазара, да са заинтригувани? Еми сигурно. Сигурно, защото аронията се търси. Той е ликовит сок. Хората ни познават тук. Мислим, че зависи от мястото ни. За първи път сме на това място, но като гледаме, има интерес още. Преди да се наредим. Какво предлагате сега тук? Ние сме производители на мед и пчелни продукти от Северсточна Стара планина, между Джулинска и Айтошкия проход. Може да опитат гражданите на Добрич старопланински мед, нещо по-различно, което тук не може да го опитат. Колко вида мед? Около 6-7 вида мед. Практикуваме подвижно пчеларство и лято пръскаме кошерите на 3 или 4 места. Кой от меда бихте ни препоръчали? Всеки човек има различни вкусови качества. На мен лично любимия ми е от липа. Той е един от най-ароматните и най-приятните медове. Но даваме да се опитва и на когото какъвто му допадне е неговия. А има ли пазарлък на пазара? Случва се. Добре, добре. Предлагаме овандулово масло и също масло от тиквена семка, което е това тук, и също добърджански бял боб, леща и твърда пшеница. Всичко си произвеждате вие къде? Тук във землището на село Поп Григорово, не са почти всички полета. Това е едноличен търговец Татев. Да. Ами, това е баща ми. Той се занимава с земеделие от 96-та година. И така с голяма страст си отглеждаме реколтата и винаги се опитваме да предлагаме повече продукти, повече и на по-голямо качество. И така. Маслото, отново чиквите ни се отглеждат в Поп Григорово, като е студено пресовано в Австрия и най-много се препоръчва за проблеми с простатата. Това беше интересна традиция, която възпроизведахме току-що с такъв звънец. Ето пак демонстрирано. Да се дава началото на пазара. Очаквам да има интерес от страна на моите съграждани, макар че времето е малко хладно и леко превалява. Но в същото време все още производители се настаняват поетапно. Пазара ще продължи до 14 часа. Много хора питаха защо в четвъртък, а не в събота, в някой почивен ден. Ами защото на времето пазарите са били точно в четвъртък и
по този начин се опитаме да възродим една традиция. Това е може би началото на празненствата по случай 25 септември. Ето и хляба пристига, няма да липсва и хляб на щандовете, на пазара. Питах хората дали ще се пазарят. А вие пазарите ли се с тези, които представят? Това е интересен въпрос и интересна традиция на времето. Разбира се, че е имало така наречения пазарлък. Сега ще минем, ще огледаме, ще видим как ще протече разговора. Най-малкото това се прави за забавление и на търговците, и на гостите. Така че може би ще има интересни случки за пазарение. Предстои да видим. Кравето масло, понеже е жълто на цвят, затова кравето сирене винаги трябва да е жълто. Може по-малко, може повече, зависи от маслеността. Докато овче и козе масло са бели. Сега съм на едно место. Независимо, че овчето мляко е 7-8%, а маслото пак е бяло.